Рекичката е пресъхнала. Останала е много малко. Тук ми навала тежка техника. Жестоко. Действа. Обаче доста е позасъхнал, преди беше гьолове страшни. Као гьолове. Да, да. То е един месец без да вали. Месец и половина. Да, преди един месец имаше гьолове, као. Вече всичко е съхнало. Влизаме дълбоко в гората. Тук минават мотори. Да, да. Тук още един чифт дробовете се отварят. Да. Естествено. Да, записваме. Така че без животински звуци, моля. Това няма да го реча, да знаеш. Не. И бая офроуд си е тук. Преди беше по-готино скалата.
Преди беше по-готино скалта. Да, поднасяше едно друго. Сега така малко скучно, ама. Ама не, на тук е добре. Ето сега тук имаме кълчица малко, ще се поизцапа. Въпросът е да не паднем. Не. Тук е мало сеч. Хубавата горичка. Леко по-изсечена. Браво на вас, юнаци. Цела гора отрезахте. За някакви мижави тънки кинти. Мамата е бахте на всичко. Тук нагоре е зверски офроуд. Виж къде се качвала верижна машина нагоре. Тия са били дърварите. Дърварска машина? Да, дале. То само тук са го разбили малко с верижните машини. Има езеро. Дали не е до колена? Плитко е, бе. Там е малко по-дълбоко. Не мога да преценя. Там е по-дълбоко. Може би в краищата е по-добре. Дай ме става пръчката. Не, тук е плитко, обаче тук калта става много... Знаеш каква е лепка, тук. Даже виж какви излизат балончета, той има газ отдолу някаква. Виж какви балончета излизат. Гледай. Излизат балончета, човек. И това що? Това от листната маса, дето се разлага. Да не отдолу има лист? Да, отдолу и то са ферментирани вид. Виж какви балончета излизат. Да. И па... Тук некъде се, така. Тук е много дълбоко. Тук в този край е страшно. В смисъл е... гледайте какво става. Ето тук е батка, няма да пребутат. Да ги пребутаме? Да. Мани, че ги намокриме, ама. Ще си ебе майката. И таткото. Така, Рамбо. Добре, че обука сте панталони, сега ти жули копривата. Не, готово. Не, готово. Просто е тежко колелото. Въздух. Не съм си изморил. Действаме. Атакуваме.
Трябва да се пропълзи. Тук трябва да паузиме. О! Тук къде излезнахме? Еба си. Aí. Доста тегав маршрут. Тегав е този маршрут. Каква пропаст е на тук надолу? Тук внимавай! О! Леле! Удържах. Тук малко лупинги, налево, надесно. Хайде, готови сме. Яко, дано ми издържат гумите обаче. Тук имаме малка горичка. Добре, дали не от тук, или си продължаваме по този път? Да, видим докъде ще стигнем. Докъдето до там. Мале, гледай, какви гледки. Тук никога не съм идвал, брат. Обаче толкова чист въздуха, че имам все едно още един чифт дробове. Дано само не спукаме някаква гума с тия скалавци. Остри скали, камъчета остри. Скопчета, любимите ми. Скали. Тук се спуска някакво поточе, като завали дъжд. Много дълбоко сме в гората. Тук
Тук дори нещо да се случи, надали ще могат да ни намерят, няма сигнали, няма нищо. Най-много некоя баба Меца те намери. Интересно, тук минават някакви машини, може би кросови мотори. Пътят е много хубав, много е тихо, много е спокойно. Има лека облачност. Дано не ни завали дъжд, защото сме много дълбоко в гората. Ето тук може да видите нещо интересно. Тук като завали дъжд се спуска поточе. И тук е малко пожар, разбира се, както и някаква пейка. Може да видите какъв пожар е имало тук. Защо ли се очудвам до пейката да има пожар? Да, някой селинджер с цигарката. Айде, чао! Селски големец. Тук става тегаво. И сякаш пътя свършва. Тук стана страшно. И от тук минаваме пеша. Тук минава поток, който е пресъхнал. Интересно, гледай. Тук си минава цяла рекичка. Сега не. Не, то може би като почна да се топат снеговете, излизат тия работи. Тук обаче трябва да си бутаме, брат. О! Шест километра горско каране. Шест и 9 до тук. Не знам, тук сега излизаме някъде. Да. Тук после на спускане ще е интересно. Не знам, тук едва се ходи заед. Тук като вали се събира. Страшно.
Мале, бати, вървото е тук. Помня за вече виски. Виж, даже тук има вода някаква. Ама то нали чешмата някъде нагоре? Няма някъде след гушка. Наречена чешма. Къде е? О! Майко! Тук после папаш е надолу. Тук шанса си строшиш главата. Бая. Въпросът е да мине вървото. Ох, димай, това има боцки. Пата от камък ли извира? А? Не. То отстрани. Водата. Водата от камъка излиза, нали? Под него по-скоро. Смете. То сега е сред лето и затова няма вода. Иначе тук сигурно напролет надали мога да стигнеш толкова лесно. Мале, какви са тук? Ровове. Теге, бе. Да отмориме малко, искаш. Продължаваме след малко. Продължаваме. Добре, че малко му подавам гъщица. Та поне не ми се налага да дърпам и неговата тежест. Че тук е страшно. Да, и некой си е фанал, виж. И некой си е фанал с тръби. Не бе, мани напи. Това е типично. Некой си е прифанал водата. Разбира се, бокуция навсекъде. Некой е прифанал водичка от некъде и така. Ама това е много лесно за бутане, заеби. Това е много лесно за бутане. Да. С една ръка. А Токио тук. Токио тук е готин за каране на асфалт. Ето, брат.
Ой, тръгна. Държиш ли? Да. Това е перцехник. Да, бе, много готино. Офроута продължава с каране, минахме гадните терени. Нарочно не упоменавам местността, за да няма злоупотреби с въпросното местоположение, защото малко останаха непокътнатите от човека места. Не, че това е непокътнато, напротив, виждате как някой си е решил да си сложи тръби и да си хване водата. А в България всичко може по принцип. Качва му се. Вече след като срещнахме трудности по терена и остри камъни, се замислих, че наистина сме смелчаци, тъй като нито взехме ключове, нито помпа, нито резервни гуми, нито нищо. Голи като пушки, даже и вода нямаме. Мислейки си, че ще направим едно рутинно пътуване, то се оказа доста тегаво пътуване. Ох, не ще ме изяде майка му лева. Тук трябва да се наведеме, да си целунеме предната гума, ако може. Е, тук... Не, пожар било това. Разбира се, очите трябва да са ти на 4, да не излезе баба Меца или кумчо вълче от засада и да стане интересно. Обаче сега тук някой като каже раздвоен съм и аз така. Но дай ще видим от тук. Ами да, те двата пътя се съединяват в един, така че нямаме проблеми. О! Тук е много тежко. Еле! Тук си на 50 градуса наклон. Бая си. Да. Коша на гръцки. Оф. Скали. Яко. Тук какво се случва? Август месец началото. Нещо странно.
Доста странно за август месец. Да. Доста странно. Еле, май. Добре, че имам бързи рефлекси. Гледай какво става за началото на август, е много странно това. Да. Ау! Брутални наклони. Трябва бутане. И до тук. Край. Айде пак бутане. Много взема да стават. Много байри почна да стават. Уж равно, е това равно. Не знам. Равното беше първите 300 метра. Тук, що ми електричеството не сработва, във върлото ме спира. Смете. Никакви бати наклоните. Има някакви маркировки 225. А? Може да. За Гърция. Тук ви след малко табела Атина.
Румия. С такива наклония е супер да се кара, ама това беше някакво чудовищно върло. Пази се, внимавай, че тук е страшно. Май. Ето я хайдушката чешма. Оп! Ето е хайдушка чешма. Беседки. Чудеси. Тук сме. Иначе да, хората са го направи дълбоко в гората. Тук имаме пропаст. О, тук е страшно обаче надолу. Страшно. Огнище. Да, как не си вземахме пълно шише? Да, бе. 1988. Вижте, чешма, тук даже имат корито за животните. Тук имат корито за животните. Виж как се изнесли хората. Да. Обаче днешния байганьо не пази. Хайдушка чешма сме я покорили. Точно така. Покорена е до година по това време, може евентуално пак или може малко по-късно тази година. На есен, да, пример. на есен. Ух, сме. Шумляците. Е, тогава ще е каскади бая. Да, че Ще има бая каскади. Защото не виждаш камъните. Не знам, да но издържат гумите. Я погледни ми само предното екранче. Да, бе. Свали го. Не, това продължаваме. Даваме. Обичам будили по средата на пътя. Ой! Май, знаеш каква енергия ми даде, като пих водичка? Бех много пресъхнал. Бех пресъхнал яко. Бех се оставил от тека. Страшен терен днеска.
Тук има страшен терен. Да. Ще го кача в YouTube, ти има да показваш на твоите дружки. Твоите другари. Бойни другари. Ти се прецака. Аз тук съм си пуснал ток. Малко от малко. Дири! Направо! Мале, гледай каква гледка има тук, брат. Това е страшно, гледай каква гледка има. Дано се вижда на камерата. Чакай. Ще да пуснем едно видео. Даваме натам. До следващата прекрасна гледка. Да. Мани! Тук е супер. Е така да беше из целия път. Ама не е. Ой! Тук е страшно. Ой. Значи тук на камера надали ще се види какъв е наклон. Но уверявам ви, че това е страшен наклон. Добре, че сме с дебели гуми, които са леко спуснати и не са напомпани на макс. За да може да се възползваме максимално от грайферите. Оу! Идваш, нали? Дърпаш газа максимално назад. Иначе ако седиш на седалката, директно челото заминава в камъните. Но много готино мирише на дъб. Есента единственото, което ми харесва, е мириса на есен, на листа. Оттам натам всичко друго е... Зимата я ненавиждам. Но без зими няма да имаме тази прекрасна природа. Факт.
дърпаш газа назад. Внимавай! Газа назад, брат! Защото... лошо е! Айде тук пак в тунела. Тунел от растителност. Разбира се, сме си само надолу и е много приятно за каране, дори с по-висока предавка и с ток. Е уникално готино. Като разбира се с тока трябва да се внимава, защото може да те фърли някой камък. Мале, страшно готино. Връщаме си. Хъй! Тук е страшно. Това преди беше един от най-гадните терени. Ой, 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 ой. Ой. Тук, брат, слизаме, че няма смисъл. Мамата стара. От тук мисля, че ще е добре. Да. Ой! Ау, това боцкаше. От тук да ще станат нещата, не. Тук е изключено, брат. Оф! Майко. Не, направо се разматих. Че направо ми паднаха гащите, бате. Гащите ми паднаха от това друскане, зае. То като цяло това тук е корито на река през пролетта, може би. Да, това е корито на река. Корито на река или на поточи, не на река, на поток. Само да много издържат гумите, да не се срежат на някой камък. Че с моите 100 кила и отгоре просто им виждам сметката за норматив.
Много камъни, много чудо. Ей тук. Страшно. Оу! Оу! Имам чувство, че се разглоби колелото. Ей тук минава поток. И тук минава поток. Ще само се пази, брат, че тук издръскаше и главата. Ох! Мале. Много. Аз не знам това колело как ще издържи до нас. Да. Има още тегави терени. Тук излезнахме малко на пол. Това е с 25 км. Км у гората. Жестоко. О, скокче! Ама много динамика трябва с краката, иначе направо ще се размазал. Много динамика трябва с краката. Да. Тук сега имаме една горно, което е малко в сравнение с наобратно как бехме. Хубавото на тия пътувания в гората е, че се решават абсолютно всички видове проблеми, дори да имаш някакви ядове в работа, здравословни. Фащаш колелото и тръгваш. И не те бърка нищо. Изключваш за абсолютно всичко. Тук имаше страшна пропаст имаше тук. Я да видим. Отблизо. Сигурно е 100 метра пропаст. Извинявам се, ако дишам тежко, просто доста напъваме.
изключваме след малко да сменим батерията. Тук има изкачване. Обаче няма кой да затвори. Ще ми изпаднат батериите. Не, тук всичко е нормално. О, тук сме, близо сме вече до... Може би да не знам. Тук трябва паузене. Оп! Ай, тук големия гьол. Не ми се рискува. Джапнах. Малко. Нищо да са по-лесно, ще ми се парзалят педалите. О! Оу! Ау! Има коловози, които са много опасни. Ако не оцелиш даден коловоз, направо се пребиваш. Директно се пребиваш. Тия коловози са, ето. Това при висока скорост, ако не го оцелиш, директно главата се забива в почвата. Става доста неприятно, но
Трябва да имате малко щура глава и доста опит за такова спускане. По-такива коловози, понеже бих казал, че е смъртоносно за неподготвените. Доста опасно. Ама нали сме си луди глави? Та ни е простено. Малко дигнаме камерата. Обаче е много интересно, не ми дрънка колелото след този маршрут. Не ми дрънчи, мислих, че се е разпаднал от половината. Не очаквах да има толкова голем зор. Да. Че е доста страшно на колело с такива малки гуми. Направо ми излезна сълзи, брат. 60 км. Обаче ми излезна сълзи от очите. Нещо му удари. Лошото е, когато си без шлем, без очила, че всяка една мушица е като куршум. При 50 км в час е доста кофти. Но всеко нещо си има рискове. Вече влизаме в градската част и е време да прекъснем. И това е общо взето от нас за днес, скъпи приятелчета. И така, чао, до нови срещи!